Panorama. こんにちは。こんにちは。はい。Дами и господа, отново е петък вечерта, отново часът е 21. Отново сме с вас, заедно с нашите прекрасни гости от Япония, господин Туруката на Бамбин. Ямамото. Ямамото, прощете. Господин Ямамото и господин Питър Макнил от Американски институт за изследване на земетресенията. Предишното предаване направих една... Just a moment, please. After the back home, this, we sell about this. Както дискутирахме с всички вас през изминалата седмица, обществените проблеми наболяват и все повече се развиват в негативна насока за целия ни социум, така да се каже. Преди всичко искам да дам думата на нашия прекрасен гост от Япония. Всъщност, само да спомена, това е японският посланник в Китай. はいはい、あ、分かりました。初めて聞きたいのはね、その隣の人は誰なのか言ったら、What the fuck is he saying? Just a moment, please. What the fuck are you pointing at me for? そんなにしたけぶな。ダミー、ゴスポダミス。ゴスポダミス。ゴスポダミス。モレビスさん。モレビス。ダミー、ゴスポダミス。助けに行く、ダミー。助けに行く。Ladies and gentlemen, I have an important announcement. I don't know how to say this. I gotta take a shit! На предаването Панорама. Виждате всички неофициални, виждате как сме натръшкали. В бекстейджа винаги е много по-весело, защото както виждате има суджук, има за мязене, има и за пиене, има и за ядене и за пиене. Има за... Текста четоха Трендафилка немска, Трендафилка френска и Трендафилка унгарска.